Продължаваме да обикаляме българските региони. Отиваме във Варна, в оперативния център за управление на корабния трафик. Там се осъществява контрол и наблюдението на морските пространства северно от ос Емине. От тук преминават и правят маневри всички кораби, които влизат в пристанище Варна. Как се улеснява процеса на маневриране на плавателните съдове при навлизане в порта? Какви са иновациите, направени за безопасността на корабите и с какво въвеждането на системата двойник на Световния океан ще подпомогне процеса на управление на корабния трафик? От бреговия център сега включваме Дани Цекова. Дани, заповядай. Здравей отново, Мариана. За двойника на Световния океан и как ще подобри работата ще разберем малко по-късно. Сега, както казате, влизаме в оперативния център за управление на корабния трафик. Добър ден в ефира на нашата телевизия. Казвам на капитан Тодоров. Здравейте. Казахме, че вече 26 години се осъществява този контрол. Какво точно се случва тук? Здравейте. От 26 години в България е създадена и функционира система за наблюдение и управление на корабния трафик. Разбира се, за тези години тя претърпя много изменения заради технологичния напредък и заради изменения на нормативната уредба, но голямата стъпка, която направихме в технологично отношение, беше през 2015 година, когато осъществихме един доста голям проект, всъщност трета фаза от проекта за изграждане на тази система, от когато е в експлоатация това съоръжение, в което се намираме. Тогава инсталирахме основната част от сега действащата техника, с която боравим. 30 дистанционно управляеми сайта, 2 основни центъра за управление на трафика, един във Варна, в който се намираме, един аналогичен в Бургас. И след това до ден днешен успяхме да изградим още една фаза, с която разширихме обхвата и функционалността на системата, така че да постигнем пълно покритие на териториалното море. И разбира се, успяхме да подновим част от технологичното оборудване, тъй като това е оборудване, което има някакъв точно определен живот, точно определена наработка и за момента успяваме своевременно, когато оборудването достигне своя технологичен предел, да го подменяме с нови образци. Преди малко коментирахме тук, че само за миналото денонощие са минали и маневрирали тук повече от 20 кораба. Как се осъществява контрола за тяхната безопасност и какви нововъведения още? Нека да кажем и за този двойник на Световния океан. В последното денонощие са направени над 20 маневри, но това не е рекордът, който... Какъв е рекордът? Не бих казал цифра, но със сигурност има моменти, когато имаме над 40-50 маневри в денонощие. Особено сега, когато наближава летния сезон, предстои трафика да стане по-интензивен. Тези цифри, за които говорим, са само на големи кораби, за които има необходимост от пилотаж, от организиране на влекачи, швартови бригади, но междувременно тук се движи много голямо количество трафик от малки съдове, така че с напредването на сезона този трафик ще се усилва. Разбира се, системата работи с оглед на наблюдение, на получаване на обща ситуационна осведоменост за навигационната обстановка, и всеки съд, който навлезе в териториалното море на България, се следи от нашата система. Тук става въпрос основно за граждански съдове, които минават транзитно или посещават нашите пристанища. А какво представлява тази система двойник на Световния океан? Двойникът на Световния океан, това е една система, която е в разработка. То не е всъщност система, а по-скоро е концепция за изграждане на технологични възможности и бази данни, чрез които да може да се симулира всички, да се симулират в така сравнително голяма дълбочина явленията, които настъпват в морската среда. Ние, разбира се, самата концепция е в своя зародище, това, което правиме в началото, така в експериментален план, но нашето участие в проекта Илиад в случая, който е част от разработката на този двойник, се състоеше в подробно моделиране на метеорологичните явления, които настъпват в нашия регион, за където имаме насъбрана доста информация
като бази данни за метеорологичната обстановка във всеки един момент. Така че да можем да прогнозираме явления, които са от значение за безопасността на корабоплаването, такива като пориви на вятъра, намаляване на видимостта и тази прогностика да бъде с по-голяма точност и с по-голяма резолюция, т.е. операторите да знаят в следващия момент, когато започне една маневра, да имат сравнително добра информация какво предстои като промяна на метеорологичната обстановка. Като казвате намалена видимост, имате предвид тази част от илята, концепцията за маневра при мъгла на сляпо? Да, не само маневрите при мъгла, при силен снеговалеж, при силни валежи се ограничават с оглед на безопасността, но операторите трябва да знаят кога предстои това да се случи. А друг етап от проекта Илиад е възможността да се управляват корабите, да се извършва навигация и при тези условия, което изисква постигане на много голяма точност в навигационните системи и виртуализация, т.е. това е добавена реалност на средата на това, което операторът не вижда, т.е. от борда на кораба поради намалената видимост, той може да го вижда в една триизмерна среда, която се създава допълнително. За финал, какво ще се случи през месец септември? През месец септември се навършват 26 години от създаването на системата за управление на корабния трафик, но тази година, малко по-късно, през декември, се навършват и 20 години от създаването на нашето предприятие, държавно предприятие пристанищна инфраструктура, а през август месец се навършват 10 години, откакто функционира това съоръжение и въобще системата в новия си вид. Благодаря ви и пожелавам все повече иновации да има. А за финал, Мариана, искаме си да ти кажа, че от тук след по-малко от 30-40 минути покрай оперативния център ще мине и Калиакра. Нашата баркентина, която ще мине от тук, ще бъде проследена и ще акостира на Морска гара и вече ще може да се гледа от варненци. Баркентината, Калиакра, аз използвам всеки удобен момент, за да си тренирам думата Баркентина, защото предния път беше Баркиарентина, не знам какво беше, но Баркентина, Калиакра. Шегувам се аз, но да, наистина впечатляващо е всичко това, за което разказвате и говорите. Дани, благодарим, че ни направихте съпричастни цяла България.